НЪП и е паметник на културата от местно значение. Бе, тук не е случайно Иван Денко го от вашия край произлиза. Има такива, като тебе, много любознателни шопи, много петю, хора на книгата. В неделя, сега ме покани един човек. В неделя в Балшо си има тържество за Денко. Ела, аз ще говоря там точно по въпроса. На сундаж. Всеки писател, казва, всеки писател пише първо, или на твой род. Чакай да заснема едва билежи от тия кура. Или на езика на народа, за когото е предназначен. Разбирате? Сега, давам пример с Григор Пърличев. Пърличев пише едно писмо на Петко Рачев Славейков. Кой на Александър Мидев ме го даде да го преведа аз. И то започва така. Значи, до главния редактор на българския вестник Македония в Цариград. Мита в маси соти с графо грекисти вулгаросон. Не се очудвай, че ти пише на гръцки бидейки българи. Разбирате ли? Значи, ето ви примера, когато един писател пише на чужд език с цел да спечели първата награда, да стане известно неговото политическо майсто, защото те са го хвалили като втори Омер. А пък, ако щете и сега... Пише се едно да напише сега нещо на английски, за да може да ти публикуват примерно в Англия или Штатите. В Германия, не знам кой казва. То така, значи, примерно Виктор Пасков си написа романите на френски, на немски. Ето ви примери. 1860 година този охридчанин се явява в Атина с една поема Арматолос на гръцки език на конкурс за поети на гръцки език. Печели първата награда, обаче когато да му я дават, го питат ти къв си, той казва българин. А, как така си българин, бе? Еми, българин съм. Ами, хайде, ние ще изпратим в Берлин или друго място да учиш. Не, казвам, не ще да уча. И се връща да продължава законната борба. Те не му дали самата награда. Следващата година той пише втора поема Скендербей. Явява се 62 година на конкурс, но вече не я печели. Но откъси от неговата поема са публикувани в афинския печат. И значи аз давам аксиома, вече аксиома за езика на Йоан Екзер български и на Свети Кирил и Методи с следното аритметическо уравнение. Значи, 1896 година един чех Вондрак пише изследване за езика на Йоан Екзер български и заключава така. Езика на Йоан Екзер е същия, какъвто е езика на преводите на кирил-методиевските текстове. Това е на страница 19. Следователно, езика на Йоан Екзер български е български, безспорно, защото никой не може да каже, че не е български. А езика на Йоан Екзер български е един и същи с езика на Кирил и Методий. Ерго, или следователно, езика на Кирил и Методий е български. Нали така? Може да се направи. А сега, те на какъв език са писали? Или са писали на собствения си майчин език, защото се говори, че майка и Мария е християнско име, значи била българка. Или пишат на езика за тези преселени славяни, които вират Божието Слово, нали така? Тоест, значи, в манастира, в който те се намират, народа, който живее за тези така, хора, а те пишат за тях. Сега, да, значи и в двата случая това е българския славянски език, а не чешки, руски и така нататък. Нали това? Ето това е моето мнение, това съм го написал за Петя, па да видим, аз искам да го изнасям и на друго място, нали, но това е последното ми. И другото е аудиаторът Алтера Парс, т.е. да се чуе другата страна за чешка ли е, чешки ли са или български преводите на папа Григорий 20. Не само те. Има 13 молитви, преведени от латински, запазени в стари руски преписи, които ги смята за пак за чешки. И там има думата лакомство.
Гърция, тя се среща в езика на Иоанн Златоски. И много други, даже има... сега да ви казвам точно по памет. Има и пълни членове, нали? Има и членуване на края на думата. Така, значи, житието на Свети Бенедикт Нурсийски, аз казвам, чудото, мястото, манастирът, вместе том и така нататък. Значи, членната форма е уникална в български език и не е в чешки и в руски и сърски. Така че това са моите... Т.е. те доводите вече станаха прекалени. А не, всичко това нещо, като го обедина на този на Иван Богданов, му на него, той е бащата на професор Богдан Богданов, на времето той беше много така, продуктивен писател, написа българската литература в дати. От най-старо време, мисля, че даже има дата от 817 до някъде до 20 век. Та той казва, се обяви против малазийската теория. Но за мен тя е най-адекватна, защото се поддържа и с други факти. Значи според един византийски историк, през 762 година 208 000 славяни от България, Северна България, по Черно море са се преселили на река Артан в провинция Витиния. А след това имаме едно сведение за 30 000 славяни, Лаос Периусиус, значи поверен народ, който е бил избран като гвардия на византийския император. Това са само мъжете. А значи, като сметнем, че всяка фамилия, нали, всяко семейство има 4-5 човека, може да си представите 3 по 5, пак са 150 хиляди. И ето ви това са... Освен това, 1935 година Христо Кодов публикува изследване за езика на малоазийските българи, където посочва, че говорите на българите от Мала Азия и родопите е един от най-близките говори до първоначалния кирило-методийски говор. Така че всичко това съвпада, освен това в житието пише изрично, че значи като се яви на молитва, Бог му яви писмената и нача писати евангелско беседо. Вчера забелязах, че превеждат, започна да превежда евангелските думи. Това не е вярно. Беседа не означава думи. Беседа означава това, което ние също наричаме и сега беседа, което според мен е възможно да е именно такова тълкуване на Евангелие. Тълковно Евангелие. Моля? Тълковно Евангелие. Точно, тълковно Евангелие от самия Константин. Но, така или иначе, значи и нача писати евангелско беседа. И на друго място пише така. Те преди това двамата бяха превели псалтир, изборно Евангелие апостол и избрани църковни пестопени. Значи това са основни четири основните текста, богослужебни книги. Основните богослужебни, без които не може да започне богослужение. Които са преведени на един език. Е, този език не може да бъде църковно-славянски или да бъде не знам си какво. Това имаме ли църковно-гръцки, имаме ли църковно-латински? Ма то не е, даже то трябва да е църковно-германски, примерно, да речем. Който... Има ли Маркс на какъв църковно-латински е писал дисертацията си? Защото славянски това е група от езици, то не е конкретен език. Да, дори те не отговаря да е църковно-гръцки, защото това е един конкретен език. Докато славянски това е група от езици, то дори не е конкретен език. Даже ако говорим за... Какво... Не, за тези езици... Ще продължа пак и с последното ми, аз го дадох в лик на БТА, знаете, че ми допуснат. Значи, освен, че имаме най-различни хипотези, как да се нарича този търв език, първите преводи на Константин и Методий, това е теорията на Кирило-Методийска. Аз тези дни пак си... Значи, Петю задължително трябва да издам една книга с тези... Значи, ще бъде само Ватиканският палимпсест. Или Ватиканския славянски палимпсест. Но, значи, освен тези мои открития, аз работех в Църковно-исторически институт, там намерих в един ръкопис неизвестен препис от службата на Свети Кирил.
понеже до сега тя се приписваше или на Климент Охридски, или на неизвестен автор. Там има акростик Сава Пя. И аз твърда, че това е автор. Аз обаче намерих друга служба за свети седмочисленици, която е по-ранна от до сега известната, Димитър Хомофиян. Където житието, охридската легенда, не е за Климент, а е за Сава. И пише, вретике моно енуки, а тут магио Сава. Значи беше намерен Сава, но житие на това свети Сава. И значи, където е Сава, казва, те тръгнаха заедно с... Значи Сава е тръгнал заедно с Ном, Климент, Гораст и Ангелария. Той е бил Сингел, той е съжител на кого? Или на Константин Философ, или на Методи още като игумен, или на Методи като епископ в Рим, или на Методи като архиепископ в град Морава и Панония в България. Точно в същото житие или охридска легенда се казва така. Те заминаха в Морава и България. Истрично е написано. В Дюкажовия списък архиепископите на България се говори, че Методий е архиепископ на България. Чехите въобще не го признават. Т.е. Панония всъщност е била част от България по това време. Панония тогава се е владела, защото България е граничила с Франкската империя. Mm-hmm. И Панония е била в България. Следователно всичките, както казва и Петър младши, значи моите доводи са толкова разнообразни, многообразни и всички се стиковат. И аз не смея да ги публикувам дълги години пред така нощно време, приписвам с тези една велика стивия, бе, остави тия работа, за какво сте? Аз не смея да това да се обидам. Сега те записах. Записах те, да. Само че още ти от вятъра може да се случи да се. Казват нещо, което е естествено. Значи България де юри де факто е с Рим, не само от тия 4 години, но и по времето на Симеон, както твърди Драгова и Павел Бургив. Значи в Чивидалското евангелие са записани имената и пише оно, номина де България, имената от България, тук се опише. Борис, и той Михаил ли беше, и един е му син, не знам, 4 сина, 2 дъщери, жената Мария Еликоси, след това Петро дава неговата жена Мария и другата му жена, как беше, Босислава или това е, не знам, mm-hmm. и дъщерите му Еликоси. И след това Ет алио хомо бонус Петрус и друг благороден мъж Петър. Разбирате? Mm-hmm. Значи аз разделям, че това са двама. Сега на първия обаче Кавкан и Кавкан, той да. Го нарича Кавкан. Обаче аз намирам, че той има несъответствие. Казва, бе, Кавкан не се споменава никъде. А не казва, че и го има в Чергобилик. И аз смятам, че има едно... Те са Мостич и Петър, нали така бяха? Да, не. Този е Йоан, Петър, Йоан и Мартин, тримата. Да. Мостич е друг, той е по времето на Симеон. Да. Първо е Петър и Чергобоила, после е Мостич. Така, после е Мостич, който беше, казва, Чергобилия, остави Чергобилието и стана чернорингелец. Подобно нещо е, значи аз като пишех за Йоан Екзарх и попаднах на сведени, че този Петър, една Павлова написа цяла монография 94 година, казва неговите поучителни слова за поста и за покаянието, те са основни християнски поучения, нямат образец на гръцки език, а имат текстуални прилики с отговорите на папа Николай под опитването на българите. И ето това ми дава основание да го свържа с този Петър. Сега другото е,
Е, то естествено, че освен това са изпратени и там висши царедворци, нали, велможи някакви боляри. А те са били образовани, са знаели гръцки език. И то точно образованите. Естествено. Сега, Петър обаче се казва, че те го наричат Сундик, когато е в Рим. А това Сундик, аз намерих, че думата Сундик е от старобългарското Сондик, което означава съдия. А има и второ значение на господар, на съдия, който казва, и Гюзелев цитирам... Нещо като префект. Не, той е заместник на владетеля, когато владетеля отсъства. Ага, да. И понеже на албански сундик, сондик или сундик, и той е на унгарски, на румънски и на албански е сундик, с сун. Нашето е старобългарското сондик. И казва, има значението точно на владетел, или на управител, или на съдия. И следователно аз предполагам, че нашите, понеже са се обръщали към него Сондик, Сондик, т.е. съдия, съдия, този, който е записал имената, е написал Сондик Петър, разбирате? Ето, може би това е било основанието на Гюзелев да говори, че е кафхан. Така, обаче, аз намирам, че при кафханите го няма, а... Значи, ако гледаме как е словореда на латински, се казва Петро Чербуля, не знам си какво е, теди кво си, Цетерискве оптиматимус вулгарорум. Значи, Петър, Чергубилята и съдията и другите български благородници. Ага, ясно, да. И по този начин намествам Петър като Чергубиля, защото самия Гюзелев каза, че той и още и Бешевлиев преди това казва, Чергубилят е един от първите след владетеля, може да го замества по време на война, както и като съдва. Това е главният пълководец. Така, и по този начин войската, която... важното е, че аз установявам, че основата на старобългарска имаме, значи, български пратеници в Рим, апостолите 66-та, Йоан остава да живее в Рим, Петър се връща. 68, след две години, Петър се връща втори път в Рим. Това и Гюзелев го установява. И връщат се от България двамата епископи. Сега, тук у нас обикновено се обръща внимание, както и Петър, на Формоза. А всъщност, Павел е епископ с България. Тоест, епископ на България. Павел, а не Формоза. Второ, има една подробност, че по същото време, от 66-та, Франкската империя, то по-точно Германската, изпраща в България още един епископ. Обаче, по нареждане от Рим, той веднага е върнат. Защо? Защото имаме примера с асеневци. Когато възстават асеневци, те вземат един свой свещеник Василий, хващат трима гръцки епископи, византийски. Единият е от Видин, другите не знам откъде, и ги принуждават да го ръкоположат за епископ. И по този начин, а след това единият от тези византийски епископи поискал да избяга. И нашите го убили. Но така или иначе, когато се съберат трима епископи, те могат да ръкоположат следващ четвърти. Разбирате ли? И ако в България беше останал немски епископ, заедно с двамата римски, нашия можеше да ги затвори, както правят руснаците и както правят другите. Руснаци, например, затварят за дълги години Иерусалимския патриарх. И му казват, ние няма да те пуснем тук, докато ти не ни или да станеш патриарх на Москва, на Русия, или да ни ръкоположиш наш човек. Един вид, ако той е останал, те са можели да го притиснат, примерно, на... Точно! Точно! Ако той е останал, светската власт го затваря в една кула и му казва, тримата искаме да ни ръкоположите наши човек. Дайте да минем от тук. И по този начин, значи, връщат германеца, а ония двамата се връщат в Рим. И моята идея каква е? Значи, 866 до 70-та България де юре и де факто е с Рим. Край на 867 и безспорно 68 в Рим пристигат Константин философ, брат му Методий и техните ученици. Те се срещат в Рим. Няма как да не се срещнат, защото имаме там представител Йоан, който е черноризец вече, а черноризец означава човек с черни дрехи.
А Елена Коцева написа, че бенедиктинците са се наричали черноризци, а те са се занимавали предимно с книжовна дейност. Е, нашия Иван Екзарх е бенедиктинец. А второ, този Петър Черновиз също е бенедиктинец. Али, защото той е и книжовник. Али, виждате? Значи той е виш сановник, съдия, чергобиля, оставя чергобилството и става черноризец. А какво означава черноризец? Да се занимава и с писмена работа. И затова имаме свидетелството на Петър Черновиз. Сега. Освен удоволствие да присъствам на тези конференции, които вече трета година правим заедно, защото тук са учени от различни плодове на знанието и от тях научаваме много и взаимно се обогатяваме. Аз съм изнасил вече няколко доклада тук. Единия беше за кариерата на Иоан Екзарх, сравнена с кариерата на Климент Охридски, в която показах нагледно, че за основа на нови данни Иоан Екзарх е работил в Рим, превеждал е от латински език. Той е бил екзарх на Климент, на Методий, който пък е архиепископ Моравски, на Методий, който е архиепископ на град Морава в Панония и Илирик, а по това време, 880 година, Илирик се владее от България. И не случайно в Дюкажови каталог Свети Методий е наречен архиепископ на България. А понеже вие преди малко говорихте за истинност в математиката и историята, в историята трябва да търсим истинността. И аз призовавам, смятах накрая да го кажа, но не знае дали ще ми стигне време, да отворим зазиданите западни порти на България към Запада. Защото... Не мога с него в момента. Защото векове, хилядолетия наред, българското средновековно книжовно културно наследство се премълчава или преиначава и ние се водим по чужди мнения. Това ново мнение, сега негде вчера е работил в Рим, че е повеждал и от латински език, че е бил приближен на цар Симеон, което е известно, че той посвещава и своя шестоднев на цар Симеон, и похвалата пише за цар Симеон. Сега, пак искам да се спра на един много дискусионен въпрос. Преди 3 години в Софийския университет издадоха, това е цар Симеонови изборник, това препис от 1076 година, като спасителна книга, която била преведена от старогръцки на новобългарски, обаче вътре е кастрирана тази книга. Значи в цар Симеоновия изборник има два пъти похвала за цар Симеон. Вътре има много добавки и оправки, има съкратени мнения, има добавки, които са махнати тук. Купюри. И какво се получава? Казват, това е превод от старогръцки на новобългарски на една византийска, безспорно, книга. Това просто не е вярно. Вътре има само 6 Вселенски събора, което е прието в източните и в Рим, но не е прието от Фоти. Накрая има една хроника за патриарсите. На първо място е Рим, второ е Йерусалим, Александрия, Антиохия, на пето място е Константинопол. Ето това са и отговорите на папа Николай от допитването на българите. Има ли патриарси? Кои са патриарсите? Може ли България да има патриарх? Сега, няма много да говоря, само ще ви спомена за нещо изключително. Миналата година една колежка Мариана Димитрова публикува Ягичевия Златоуст.
Това е един сборник в Синай, преписан през 14 век, където са събрани 32 слова. Всичките са творени от Йоан Златоуст. Такова нещо Йоан Златоуст Константинополски не е писал. В него обаче има три слова, които са безспорно от Йоан Екзарх Бълнески. И аз не знае колко време е още, но... Да, още. Тук аз преписах, то е много дълго, едно слово на Йоан Златоуст за въведение, за Възкресение Господне, което е просто бисер. Накратко аз твърда, че по идиолектите, колегите, които са за български език, могат да ме опровергаят или потвърдят, има думи, десетки думи, които са особености в езика и стила на Йоан Екзарх Бълнески. Значи, тъй като вече 12 години се занимавам с Йоан Екзарх и вече толкова ми влязоха в съзнанието тези негови особености на езика, че когато видя някакво слово или текст, веднага познавам дали от него или не. Специално искам да обърна внимание едно слово за Света Троица има, което за съжаление беше публикувано като безспорно слово на Свети Климент Охридски, 2008 година от преподавателя в Софийския университет. Това е пакост, защото сега вие, които работите с компютър, когато пуснете думичките, особено една дума собство, тя е от субстанция, от латински преведена, вие се заблуждавате и казвате, значи има я думата и в езика на Климент Охридски. Няма такова нещо, няма я. А тя е една от безспорните особености в езика на Йоан Екзарх Бълнески. За да спеста, много ще кажа само това, което исках непременно да кажа. Професор, кой не беше професор, загина, Пейо Димитров беше изследвал 5 Симеонови изборника. Като на първо място поставяше Шестоднева, Княжи изборник, Симеоновия, Златоструя, Ефремовата конча. Смятам обаче, че това е неточно определение, защото цар Симеон е знаел гръцки език и не е писал на български език. Аз миналото година изнасях доклад на Византалистичния конгрес Графо-грекисти вулгарусон. Така започва Пърличев едно свое писмо. Аз съм българин, който пише на гръцки език. И твърда, че тази книга, цар Симеонов изборник, най-напред е написана на гръцки език от българи в Рим, защото тя е на гръцки, но проримска и пробългарска. А няма да споменавам Георги Михайлов, който написа инскрипционно с греци и България репети. Гръцки надписи в България, намерен 4 тома. Беше влиев написащ 5 гривки, 5 отрани ще на България. Късно гръцки и късно латински надписи от България, където доказва, че от Сердика на изток се пише предимно на гръцки, от Сердика на запад обаче, до Илирик, до Адриатика, 150 години преди разделението на църквата, се пише на латински език. У нас се забрави или подминава 4 години латинско богослужение в България. Безспорно. Аз съм завършил семинария. Всеки Божи ден ние бяхме на утрене, на вечерня. Всеки Божи ден има в манастирите денонощно богослужение. Има седмичен кръг, задължителен. Има годишен кръг с всякакви празници. Това е нещо, което трябва да се знае и от езиковедите, когато изучават богословски текстове, за да става ясно за какво става дума. Накрая, казвам, една минута. Освен досегашните безспорни трудове на Йоан Екзарх, богословие, шестоднев, слова, освен предполагаемите, които посочиха Христо Кандафилов и други, аз смятам, че той е написал и оригинални творби. И те са сказание как състави Свети Кирил словено писмена против езика. Това е знаменитото за буквите, което Христо Трендафилов го намери като 55-та глава от богословие. И аз го обосновах в 2001 година.
Той е написал и житието на свети Кирил, пространното, похвалата за Кирил философ, житието на свети Методий с 6 Вселенски събора също, похвалата за Кирил и Методий също и накрая едно поетично дело, канон за Кирил и Методий. А миналото, преди 2 години, публикувах една статия, където твърда, че Йоан Екзарх е и поет, като посочих 7 акростиха. Ан, Яна, Яно и прочие, което е от Янко и Яна. Благодаря ви. И наскоро пак последната статия на същата Емилия Влахова е за една хомилия на, в чест на свети Апостоли Петър и Павел в Германовия сборник. Значи тя се смята за една от най-старините и тя пак прехвърля. Това я казва в Моравските земи преведена. Аз вчера си гледах, там има прабългарска дума, забравих кой беше, дали беше Книгочи, и има редица думички, които са безспорно от езика на Йоан Екзарх. Според мен те са преведени от него или от неговия книжовен кръг, както ти каза, много правилно. Но така или иначе аз държа, че значи, в България имаме старохристиянска традиция, която е общо християнска, от 866 до 1232 година. Да ви казах за писмото на Вселенски патриарх, който говори на папските кардинали. Не само ние, но и много племени руски народ и царство на българите с великите победи желаем уния с вас. А безспорно България от времето на Калоян до 1232 е с Рим. И ако вземем само тези 4 преди това, и тук 28 години, значи стават 34-32 години. Не е малък период. Вижте, аз съм бил в семинарията. Значи, всеки ден имаше богослужение. Ако отидете в един манастир, денонощно е богослужението. Денонощно буквално. Значи, става се... В зори ние бяхме в Зоградския манастир. Дори както от... пише, кой през нощта? През нощта. Значи в Зоградския манастир отидахме сутринта към 3:30-4 ми е лебалото. Ставаш и виждаш едни такива силуети се промъкват в храма. Отиваме, сядаме, те всички сядат и едни пеят или четат. Те са дълги последования. Значи това са най-напред полунощница. След това има часове, след това има утрена, след това има отново 9 час, почиват си малко и след това започва отново след 9 час вечерната, пак по вечери и така нататък. Значи, и пак се върти денонощник непрекъснато. Следователно тия 28 или 32 години на какъв език, с какви текстове и най-важно какви правила. Значи, защото се казва типик или устав. Типик е на гръцки, устав е на български, а на латински е регула. Регулата на свети Бенедикт Норсийски. Нашите са били бенедиктинци и сигурно са ги били привели. И затова сега у нас се чудят и имаме това, което ви казах и одеве, фрапантен случай, че значи, поред византийската традиция, всеки четвъртък целият ден службата е посветена на върховните апостоли. Не на всичките апостоли, но тя е главно за върховните Петър и Павел. След 13 век това се променя и вместо апостолите служба за свети Николай Берлигийски. И къде са двамата върховни апостоли? Въобще апостолите. Къде е този? Това са несравними величини. Въпреки, че и свети Николай е много известени, пренесени са мощните му в град Бари в Италия. Даже сега четох, че нашите са поискали да ни дадат част от мощните. Исках да ви дам един пример с книга, която вчера си купих тук. Един, вероятно, много известен професор Уилям Федър публикува много ценен труд на Анастасий Синайски въпроси и отговори, който е в основата на двата знаменити изборника на цар Симеон. Единият е княжия изборник за възпитанието на Канартикина на България, който е преписан в Русия 1700
76-та година, а другият цар Симеонови изборник. Когато погледнах обаче речника, който е втора част на този труд, там не се намира една дума небон, защото тя е написана небон и не влиза в речника като дума. А тя още е една от основните характеризиращи идиолект, т.е. особеност в езика на Йоан Егор Бълски. Както ви казах, когато разделим небон, то не влиза в речника. Когато обаче е небон, защото понеже, то е безспорно от идиолекта на Йоан Егор Бълски. Смятам, че те са две епископи. Първата е Тиверополска, т.е. в честност там, където е имало свети мощи, които са от огромно значение. Мощите имат огромно значение. То, знаете, Иван Асен II казва, че мощите на света са по-ценни от злато. А другите го тълкуват или, т.е. че велика е Тиверополска. Или пък другите. Така че тук Красимир Станчев е безпрекословен. Той казва, това е само или и не може да е друго. Тогава, аз приемам и двете, но според тези сведения, както ви казах, това сведение аз не мога да го проверя откъде е, но имаме две точни дати. 906, което е нормално, логично разделение. Значи най-напред е бил в Струмица, а след този договор Орос Ромео Теодоро, България се разширява и тогава те го пращат вече в другата. И тези местности, които ви изброих от Антимуса на Юсубец, имаме и Камина, имаме и Балши, имаме и особено Градец, който не е в Белград, а е тук. Това ми дава основание да твърда, че те са били на два пъти приемани на епископията и затова това ити, аз го наричам и. Днеските с колегите, които ще ме подкрепят, ити означава само сиреч или нищо друго. Това казва и Красимир Станчев, обаче... Това е излезът великата епидамниес ити иерархио, означава на епидам или, т.е. сиреч с други думи, дръч. Няма замене при провеждането на тази. Добре. Да, един друг. Има един Райко Шуменски, той е новомъченик от средата на 19 век. В началото, когато 1819 година на един лимонарин, се каже някакъв сборник, пише така: Райко Вулгаро, значи Райко Българин, който се казваше и Йоан, не знам си що, има податки, за, че той е българин и че е в град Шумен и така нататък. След това обаче, 1984 година, Солун издадоха е толкова дебела книга. Жития на балкански или какви бяха новомъченици. Там се среща същия текст, само че българо се махна то. А това какво се казва? Се казва редакторска целенасочена такава кастрация, направо да го кажа. Ти като му махнеш българина и става някакъв си Йоан. Йоан даже не, мисля, че го няма и Райко. Даже и Райко, вика. Майко, майче го няма, не си спомня вече. Аз съм го публикувал. Така че, значи човек, като се занимава с нещо, трябва да се връща все повече назад, да сравнява всичките текстове и да види къде, дали случайно, защото възможно и по погрешка. Често пъти руснаците, когато приписват български текстове, не разбират, кажем, прабългарски книгочи и разни други. Той тетка или какво беше там друго. Има такива термини, които те не купетра, не ги разбират и ги поправят. Или ги преписват по друг начин, или в полето на ръкописа пишат нещо, бележка и така нататък. И това е съвсем нормално. Но иначе има тенденциозна замяна на всичко, което придава някакъв друг характер, освен на гръцко езичен. В Света гора, като ходихме 93-та година, воден е един гръцки професор и в един гръцки манастир, Духиали беше, кой беше, и аз видях, имаше така едно каренце и запазено.
И какво пишеше? Нещо беше Жупан Преда. И сега Гърка веднага забеляза, че аз забелязах, нали, понеже насякъде ме дебна и гледа какво аз гледам. Имаш един такъв филм, аз знам, че ти знаеш, че аз знам. И се надлъгвахме, но аз се удивих, сега да минем и на тази страна, в Светогорските манастири, когато ходихме ние, видях, показваха ни разни икони славянски и направо български на свети Иван Рилски имаше. Mm-hmm. Света Петка Търновска и така нататък. Но тези икони бяха неописани. А вие знаете, че всяко нещо, което не е описано, то се едно, че не съществува. Видите? И те нарочно не ги описват, защото самия факт, че ще ги опишат, всеки изследовател ще ги намери. Ще ги потърси след това, нали? Ще каже, къде ви е тази икона на Свети Иван Рилски, с това петката. Те не ги описват, плюс това, когато отидахме ние, те какво правиха? Правиха пълна реставрация на, не само на храмове, на помещения, всичко. Какво правят? Значи, олющват всичко, правят една нова замазка или бият бетонна плоча. Всичко, което е било дървено с надписи по него или някакви стари зидове с надписи. Знаете, може да има не само един пласт, както е Боянската църква. Има един пласт с зиография, с изписване. На втори пласт, на трети пласт. И най-накрая да кажем, тук се дошли с варто по замазани, защото пак те не признават нищо такива. А изписват или някакви цветя, цветни елементи, стихли, извинете. Да. Мисълта ми е, че... Пак са символика, да? Така че това образ е по този начин, е на лакси. Гърците се стремат да заличат всякакви други следи, особено славянски и български в конкретния случай, и било руски, било други, и да ги заменят с нови... И те с това се оправдават. Казват, ами ние трябва да реставрираме и да направим здраво. Слагат бетона, или замазва там, където изчезва всички надписи, фрески и прочее. И това е жалко, защото ние закъсняхме много. Значи сърбите са пример. Още след Втората световна война отидаха в Света гора, обаче те са хитри, изпратиха там свои хора опитни с техника. Заснеха всички ръкописи, икондики и архив от Хилендар. Същото нещо направиха руснаците. Значи една експедиция отива с огромен кораб, закарват огромен ксерокс и въобще машини такива. Всичко заснемат. Ама всичко. Ръкописи, стари книги, всичко. Аз бях направил един списък, ще един сборник, зограф, пак Гюзелев го провеждаше, аз участвах. Значи аз направих списък на книги на гръцки език, т.е. ръкописи на гръцки език с българска тематика. И там посочих десетки, защото те, както ви казах за Парличев, графо грекисти вулгарсон, пиша на гръцки, бидейки българин. Значи те за богослужебната употреба са приписвали книги на гръцки език. Но те не са гръцки тия книги, а са на гръцки език. Разбирате ли? Mm-hmm. Както всички книги и ръкописи, които са на латински, не са италиански. А у нас винаги се пише гръцки книги, гръцки, не знам си какво гръцки. В Охридските архиепископи един е Леон, той е евреин. Всички казваме гръцки такива. Кои са гръци? Тези, които са направили Бачковския манастир, тази, бакуряните са арменци, грузинци, там се карате помежду се. Та мисълта ми е, че много неща, и както одеве каза младши Петър, трябва да се знаят даже и вътрешните, значи първо кой пише, кога го пише, защо го пише, кой го редактира. Онзи ден питаше един, абе вика, редактор не беше еди кой си. А, казаха Серафим Северняк. На този на Иван Богданов му пуснал нещо, само българи написал, а не да кажем някакви други ми. Явно Серафим Северняк издаваше един носписание отечество и той беше патриот такъв.
Така че трябва да се знаят, пак казаха днес, дявола е в подробностите. Има тънки неща, които могат да ти решат веднага огромен проблем, който иначе по друг начин не можеш да го разрешиш. Благодаря за вниманието.